Welcome to everyone to the Church of God. Добре дошли на всички в Божията църква. I don't know if we are 120 people here tonight, Не знам дали тази вечер има тук 120 души, like in the time of apostles, както по времето на апостолите, but I believe everyone here would like to receive the Holy Spirit power. Amen? но вярвам, че всички вие тук искате да получите силата на Святия Дух, нали така? Amen? What? Oh, and we have some people in internet watching. Има и хора, които ни гледат по интернет, така че, So those who are watching us through the internet. така че поздравяваме и тях, тези, които ни гледат по интернет. Yes, welcome, be with us. Добре дошли сред нас And I hope everything we are going to speak and pray about и надявам се, че всичко, за което ще се молим, за което ще is говорим, also going to help you to grow in Christ in like character. ще ви помогне да израствате в подобието на Христовия характер. Yesterday we studied about the situation we are Вчера по-точно изучавахме ситуацията, в която се намираме. and the remedy God is giving us in order to bring us all in heaven. И лекарството, което ни дава Бог, за да може да ни заведе в небето. But in order to work with us, He starts with the prophecy. Но за да може да работи с нас, той започва с Because пророчеството. when we study the prophecy, Защото ние изучаваме пророчествата, we understand the time. разбираме времето. Let's go by the way to the Bible. Нека, между другото, да се върнем пак на Библията. In the first Chronicles, В първо летописи, chapter 12 глава 12, and verse 32, стих 32. the Bible is giving us a certain tribe Тук Библията описва едно точно определено племе, who was understanding the prophecy, което разбирало who was пророчествата, understanding the time. което разбирало времената. And I want you to see what they were doing. Искам да разберете какво са правили те. Let's read verse 32. Да прочетем 32 And the стих. children of Issachar, which were the men of understanding of times, to know what Israel ought to do. И Сахаровите синове, мъже, които разбираха времената и знаеха как трябва да постъпва Израил. What the Bible says. Какво казва тук There Библията? was some people Че имало хора, which understand the time които разбирали времената and they go to sleep. Yes? и заспивали, така ли? Yes? No, what the Bible Не, says. какво казва These Библията? people understand the time Те разбирали времената and they go and speak to the people. и отивали да говорят на хората. They warn the people. Те ги предупреждавали. You see awakening here? Виждате ли събуждане, пробуждане тук? You see? Виждате ли го? It's a difference. Това е разликата. May everybody be like this tribe. Нека всички ние да бъдем като това племе. To understand the time. Да разбираме To времената. understand Jesus is coming soon, my friend. Да виждаме, че Исус наистина The идва door скоро. is really closing. Че вратата се затваря. And we don't want to be dry bones when this door is closed. И че ние не искаме да бъдем сухи кости, когато тази врата се We затвори. want to be an army for Christ. Искаме да бъдем армия за Христос. The Bible says in Ezekiel chapter 37 В Езекил 37 глава Библията казва, that these bones, че тези when кости, they gather together, когато се съберат заедно, there come the Spirit. в тях влиза духът. Did you notice from where the Spirit is coming? Забелязахте ли откъде идва духът? Okay? Don't worry. Let's go to Не the се Bible. тревожете, ще погледнем в Библията, ще намерим Ezekiel отговора там. chapter 37. Езекил 37 глава. We will finish with this verse, this chapter studying. Ще завършим изучаването на тази глава с този стих. Where this Spirit is coming from. С това откъде идва духът. I want you to see here very important detail. Искам да видите този много важен детайл. Ezekiel chapter 37. Езекил 37 глава. Let's begin to read from verse. Let's start from verse 9. Да опитаме от стих 9 надолу. Yes, please read. Тогава ми каза, пророкувай за духа, пророкувай, сине човешки, и кажи на духа, така казва Господ Йехова, ела дух от четирите ветрища и духни върху тези убити, за да оживеят. И така пророкувах, както ми заповяда, и духът влезе в тях и те оживяха, и изправиха се на краката си една твърде голяма войска. Какво виждаме тук? Откъде идва този вятър, този дух? От четирите ветрища.
И виждате как хората се изправят, like an army. като една армия. Do you know somewhere in the Bible the same illustration? Някъде в Библията спомняте ли си друго място, където има подобна илюстрация? 4 winds 4 ветрища and an army of God. и армия на Бога. Okay, let's go to Revelation. Да отидем в Откровение, Chapter 7. глава 7. You will see there the same illustration. Там ще видите същата илюстрация. Revelation chapter 7 verse 1, 2 and 3. Стихове 1, 2 и 3. След това видях 4 ангела, стоящи на 4 ъгъла на земята и държащи 4 земни ветрове, за да не духа никакъв вятър по земята, нито по морето, нито върху някое дърво. И видях друг ангел да се издига от изток, в когото беше печатът на живия Бог. И той извика с висок глас към 4 ангела, на които беше дадено да повредят земята и морето, и каза: не повреждайте земята, нито морето, нито дърветата, преди да ударим печат върху челата на слугите на нашия Бог. Yes, and verse 4. И стих 4. И чух числото на подпечатаните, 144 000 подпечатани от всички племена на израелтяните. Amen. Амин. This is the army of God, Това е Божията армия, which God wants to seal up with His Spirit, the Bible says. която Библията казва, че Бог иска да запечата с Неговия печат, с Неговия дух. In Ephesians chapter 4 verse 32. В Ефесяни 4 глава стих You can read 32 there the Bible, Paul says, don't grieve the Holy Spirit with which you are going to be sealed. в този стих Павел казва: не обиждайте Святия Дух, чрез който ще бъдете запечатани. You remember this verse? Спомняте ли си So този стих? the Holy Spirit is going to seal us. Така че Святия Дух ще ни запечата. You understand? Нали разбирате това? God wants to make an army, Бог иска да създаде една армия, not of dead bones. не от мъртви кости, You understand? He wants to make an army of a living church, а от една жива църква, a living movement. едно живо Did движение. you know how our church was called in 1840? Знаете ли как се е нарекла църквата през 1840 година? I call it. Ще ви кажа. Ще ви кажа. Adventist movement. Адвентно движение. You understand? Now we are called Сега ние се наричаме Adventist church. Адвентна църква. You know what is the difference? Знаете ли каква е разликата? Голяма. The movement Движение. is movement. Движението е движение. It's something is moving. Просто отчита, че нещо се движи. Church is something. А църквата е нещо статично, да. You understand? Разбирате, нали? You understand? Well, I don't want to now say that, but I like more the name movement. Не искам да кажа сега, че харесвам повече името движение. You understand? Разбирате, No, нали? I don't want to criticize the name now. Не искам да критикувам името, But I like more when it's a movement. но ми харесва повече, когато е движение. We need to be a movement, Трябва да бъдем движение an army of Christ. и армия на Христос. Now, yesterday we have studied Вчера изучавахме, that there are three things happening when there is a prophecy. че се случват 3 неща, когато има пророчество. And these three things made the bones together. И тези 3 неща са брали костите. Remember? Помните ли ги тези трите? The noise, Шумът, the shaking, трусът and then gathering. и събирането. And three things Трите неща. brings these bones alive. Те оживяват We have костите. studied yesterday that the noise which is produced in the Bible Вчера научихме, че шумът, който описва is Библията, either from the trumpet or from the thunder. или идва от тръба, или от гръм. And in the Bible prophecy, И в библейското we пророчество have prophecy regarding the trumpet and the prophecy regarding the thunders. има пророчества за тръбите, има и пророчества за гръмовете. And we would like to study this week И тази седмица искаме да изучаваме, because it is true. защото това е истина, The message of the trumpet, че веста за тръбата it is that message which awakened the Seventh-day Adventist Church е веста, която е събудила адвентната and църква made it whole as we are today. и я е събрала, както ни сме ние днес тук. This message of the trumpets and thunders Тази вест за тръбите и за гръмовете is written in Revelation chapter 8. се съдържа в Откровение 8 глава. Let's begin, if you have your Bibles, Ако имате Библии, let's open chapter 8. да отворим на глава 8. And we are going to begin to read from verse 2. И ще започнем да четем от 2 стих.
Тогава видях, че на 7 ангела, които стояха пред Бога, бяха дадени 7 тръби. 7 trumpets you find here, yes? Намираме 7 тръби тук. How many trumpets? Колко са? It's very important detail. Това е много важен детайл. Now let's continue to read. Продължаваме да четем. И дойде друг ангел и застана пред олтара, като държеше златна кадилница. И на него бе даден много тамян, за да го прибави към молитвите на всички светии над златния олтар, който беше пред престола. А кадилният дим се издигна пред Бога от ръката на ангела заедно с молитвите на светиите. И ангелът взе кадилницата, напълни я с огън от олтара и хвърли огъня на земята. И последваха гръмове и гласове, светкавици и трус. И 7 ангела, които държаха 7 тръби, се приготвиха да затръбят. Okay, thank you very much. So this part is an introduction to the 7 trumpets. Тази част, която прочетохме, е въведение към 7 тръби. Now we are going to study this part. Сега ще изучаваме тази част. Why it is important? Защо тя е важна? Because in this part it gives the starting point of the 7 trumpets. Защото тя ни дава началото на 7 тръби. And we are going to study what the trumpet is representing in the Bible. И ще видим какво представлява тръбата в Библията. What the trumpet is used for. За какво тя се използва. So we make a correct interpretation of this prophecy. За да правим правилното тълкуване на това пророчество. Because today Защото днес we have so many interpretations regarding the 7 trumpets. имам толкова много тълкувания на 7 тръби. Some people put them in the future event Някои ги пращат в бъдещето. and say it is going to happen and calculate the dates of coming of Jesus. И някои казват, че ще се случат в бъдещето и се опитват чрез тях да тълкуват датата за Христовото идване. I'm not encouraging that interpretation. Не насърчавам такъв вид And тълкуване. not just me, it is not encouraged by our Seventh-day Adventist И не Church. само аз не го насърчавам, но и нашата църква не насърчава And it is такова not тълкуване. encouraged by the spirit of prophecy. Нито се насърчава от духа на There пророчеството. is a quote written in the book of Evangelism. В книгата Евангелизъм има един цитат. You can go and read page 363 original. Можете да го прочетете на страница 363 в английското издание. Ellen G. White says this. I'm just shortifying the quote. If you want, you can come Просто and ще I give it. го съкратя, ако искате може да го намерите. Yeah, no, sorry, it is 199. Страницата е 199. There is another quote which I'm going to tell you later. По-късно има и друг цитат, който ще ви споделя, It's also important, that one. който също е важен. But it's written in page 199. Съдържа се на страница She 199. says that the prophecies given to our Seventh-day Adventist Church В него Елън Уайт казва, че пророчеството, което е дадено на Адвентната църква from 1840 от 1840 and all година these years till she lived, and she quotes this in 1896. до годината, в която го пише това, 1896, She says all these prophecies казва всички тези пророчества, which were explained and teach in this time, които са били обяснявани по това време, they don't have to be changed in the future. не трябва да се променят в бъдещето. God already showed us the truth, Бог вече ни е показал истината. and we don't have to make another interpretation. И не е нужно да правим друго тълкуване. She says there will come people with different interpretations of the truth God already blessed. Тя казала, че ще дойдат хора, които ще носят други тълкования на истината, която Бог вече е благословил. But these interpretations Но тези тълкования will take the anchor of the Seventh-day Adventist Church. ще вземат котвата, основата You know на what is Адвентната anchor? църква. Знаете ли какво е котва? The ship has anchor, Корабите имат котви, which keeps it in one place. You don't- които държат кораба на едно място. You understand? Разбирате, If нали? you take these prophecies Ако вземете тези of пророчества the past от миналото and you cut them, и ги отрежете, you will be a ship in the ще се носите по вълните. waves, not having stability. Няма да имате основа, стабилност. understand? Разбирате, нали? So, the prophecies I'm going to explain to you from chapter 8 and later on, Така че пророчествата, които ще обясним от 8 глава и следващите, it is nothing else. то не е нищо друго, It is just what were taught by our pioneers. освен това, което нашите пионери са проповядвали. And you know what? И знаете ли какво? I have learned the principles from William Miller.
Научил съм принципа на Уилям Милър. He explains the prophecies by the Bible. Той обяснява пророчествата с Библията. Bible explains the Bible. This was his bottom principle. Основният му основополагащ принцип за него е, че Библията обяснява себе си. Amen? Амин. So he doesn't go to commentary. Не търси коментари. You understand? Нали разбирате? Странични източници. If he wants to understand the prophecy, Ако иска да разбере he пророчеството, goes to the Bible. се обръща към Библията. You understand? Разбирате Even in това. his time there was not a computer По негово време не е имало компютър, to write a word and an explanation and за да everything. търси дума и нейното обяснение. The only thing he used Единственото, което е to използвал, explain the Bible за да обясни Библията, was the Bible and concordance. е Библия и конкорданс. You understand? Разбирате? Two things. Две неща само. Even he didn't have Ellen G. White to explain. Нямало е Елън Уайт да намери обяснение от нея. And so beautiful truths of prophecies came from this person, И от този човек са дошли обясненията на толкова велики пророчества, which we are preaching today. които ние днес Now, проповядваме. that's why I will try to explain from the Bible these verses. Затова ще обясня с Библията тези стихове. Now, when we look at the trumpets, Когато виждаме тези тръби, what the trumpet represent in the Bible? какво представляват те в Библията? Let's go to Amos chapter 2 verse 1. Да отидем в Амос 2 глава, 1 стих. Amos chapter 2 verse 1, and let's read also verse 2. Ще прочетем и стих 2. There are many verses. I'm going just to give you just few so we understand. Има много стихове, но ще ви дадем само някои от тях, за да ги разберем. Okay, if you open, please read. Така казва Господ: поради 3 престъпления на Моав, да, поради 4, няма да отменя наказанието му, защото изгори костите на едомския цар и станаха навар. Но аз ще изпратя огън върху Моав и той ще изгори палатите на Кариот. И Моав ще умре сред метеж, сред силни викове и тръбен звук. Okay, you understand here? Разбирате ли това, което се чете тук? The God is giving a prophecy regarding Moab. Бог дава пророчество относно Моав. He wants to punish them. Той иска да ги накаже. You understand? Разбирате, And he нали? says he is going to die under the sound of the trumpet. И казва, Моав ще умре под звука на тръбата. So we see the trumpet is used in order to as a power which destroys an empire or a nation. Така че виждаме, че тръбата представлява тук сила, която унищожава империя и един народ. Let's go one more verse. Нека да отидем на още едно Ezekiel място. chapter 33. Езекил 33 глава. Ezekiel chapter 33. Let's also read verse 1 and 2. Ще прочетем първи и втори стихове на 33 глава на Езекил. И Господнето слово дойде към мен и каза: Сине човешки, говори на народа си и им кажи: когато да нанеса меч върху някоя земя и народът на онази земя вземе някой човек изпомежду си и го постави за страж, и той като види, че мечът идва върху земята, затръби и предупреди народа. Yes, you understand? Разбирате So това, we нали? here see that the sword is coming. Виждаме тук, че мечът идва. You understand what does mean sword? Какво значи меч? Какво е мечът? The war. Мечът означава война. You understand? The people are attacking. Хората атакуват, има What do you нападение. need in this time? Какво е необходимо в такова време? The trumpet. Тръба. So when the people see that the war is coming, Така че хората, когато видят, че войната they наближава, need to sound the trumpet. трябва да засвирят с So the тръбата. people get prepared. Така че народа да се приготви. In the Bible, we see always the trumpet connected with the war. Винаги виждаме в Библията, че тръбата е свързана с война. It means they sound the trumpet, Така, това означава, че когато се зазвучи тръбата, after follows a war. след зазвучаването следва война. Now, this is very interesting Това е много интересно, because God uses 7 trumpets. защото Бог използва 7 тръби. Because in the past, you need just one trumpet to announce a war. В миналото е било необходима само една тръба, за да се обяви война. But here God uses 7 Но trumpets тук Бог използва 7 тръби, to announce a war. за да обяви война. Yeah, why 7 trumpets? Но защо 7 тръби? Do we know somewhere in the Bible Знаем ли място в Библията, where God used 7 trumpets където Бог е използвал 7 тръби, and to announce a war? за да обяви война? Yes, Jericho. Ерихон. It is written in Joshua chapter 6 verse 8. Можем да го намерим в Исус Навин, 6 глава. God says to Joshua to prepare 7 trumpets Бог казва на Исус Навин да си приготви 7 тръби, and they blow
те засвирват against the Jericho, срещу град Ерихон and Jericho fell, и градът пада. and the war was beginning. И започва войната. You understand? Разбирате, So нали? when you speak about the seven trumpets, Така че когато говорим за 7-те тръби, it means that the nation is going to be destroyed fully, това означава, че народът напълно ще бъде унищожен, like Jericho. както Ерихон. Not partially, Не само от части, but fully. но напълно. You understand? Разбирате. That's why it's seven, because seven means completeness. И за това се казва 7, защото 7 е число на пълнота. You understand? Fully. Напълно Not унищожен. just one part, not two parts, Не само една или отделна друга част, but fully. но напълно унищожен. So, who is these people here Така че за кой народ тук, in Revelation chapter 8, в Откровение 8 глава, against whom these trumpets are sounded? срещу кого тези тръби звучат? It logically means a nation, Логично е това да е народ, or a person, или един човек, or an empire. или цяла империя. You understand? Разбирате, нали? Against whom this war is coming. Срещу кого се обявява тази война? Now we want to identify this. Искаме да идентифицираме. So that's why let's go to verse 4. Така че нека да прочетем стих 8 на Откровение, 4 and стих 4 на 4 Откровение and 8 глава. 4 и 5. yes. А кадилният дим се издигна пред Бога от ръката на ангела заедно с молитвите на светиите. И ангелът взе кадилницата, напълни я с огън от олтара и хвърли огъня на земята. И последваха гръмове и гласове, светкавици и трус. Okay. So what we already studied, this angel is Jesus Christ. Вече научихме, че този ангел е Исус Христос. You remember on Friday evening? Спомняте си в петък вечер. You remember? Помните ли? Who is taking the prayers of the saints, Който взема молитвите на светиите, connecting with his merits, свързва ги със своите заслуги and bringing to the Father. и ги принася пред Отец. Now, here, Тук the Bible says Библията казва, that it comes a moment че настъпва момент, when he is throwing the censers to the earth. че, In the earth. The че censer. той хвърля кадилницата на земята. What the censer you are using for? За какво се използва кадилницата? For incense. For Yes, burning for incense. instance. And incense is? А тамянът е? The merits. Yes. What happens if you take the merits Какво става, когато махнем заслугите from prayer? от молитвата? Does God hear? Бог чува ли такава молитва? No. Не. So here Така че тук Jesus Исус is taking this censer and throw it to the ground. взема тамяна и го хвърля на земята. Now the people pray. И хората се молят, Is God going to hear но them? Бог чува ли ги? Не, няма фемям. Няма тамян. You understand? It's in the ground. Той е на земята. You understand? Разбирате ли? So how we call this Как наричаме това? when you pray and God don't hear you? Когато се молим, но Бог не ни чува. The ceiling. Yes. What? The prayers reach the ceiling. Yes, I understand. But how we call this event? Но как наричаме това събитие? When the people pray but no more result. Yes, it is close of probation. Това е край на благодатното You време. understand? Разбирате, нали? God doesn't hear you anymore. It's finally close of probation. Бог вече не ни чува, защото благодатното време е свършило. Jesus is not anymore intercessing, mediating. И Христос вече не се застъпва. You understand? Разбирате, нали? Now, this sensor Тази кадилница give us the direction where for whom this is a close of probation. ни показва посоката за да разберем за кого благодатното време свършва. The Bible says he threw the sensor on the earth. Библията казва, че той хвърля кадилницата на земята. Now, in the Bible, В Библията we don't have the close of probation for all the world sometimes. Just for the whole world. Няма това благодатното време не свършва за целия свят едновременно. Нали така? No. Okay, let me repeat. When we speak about the close of probation, Когато in the говорим Bible, за край на благодатното време, it is not always necessary не е задължително to be винаги for the whole world at once. да бъде за целия свят едновременно. Sometimes there is a close of probation for one person. Понякога благодатното време свършва за един човек.
Give me examples. Дайте ми примери. When... Saul, yes. Everybody has the probation, Всеки има благодат, but he освен, doesn't have it. но не и Саул. Now, and give me an example where there is a close of probation for a city. Дайте ми пример за край на благодатното време на един град. Sodom and Gomorrah. Okay, very good. So Много добре. you understand? Everybody around has a probation, Всички наоколо имат благодат, but Sodom no more. но не и You Содом. understand? Разбирате, нали? Now, give me an example Дайте ми пример of probation за край на благодатно for the време whole nation. за цял народ. Israel. Yes. Which year? През коя година свършва благодатното време на Израел? 34. 34. Okay. 34-то. Everybody else has a probation. Всички имат благодат, Israel, но не и Израел. you understand? Разбирате, So нали? here in the Bible we find sometimes probation clauses for one person, for one city, for one nation. Така че виждаме, че в Библията благодатното време може да се свърши за отделна личност, за отделен град и за отделен народ. And finally we know at the end И знаем, че накрая is going to be a clause of probation for the whole earth. благодатното време ще свърши за цялата земя. Is it clear? Това е ясно, нали? Yes. Now here Сега тук we want to see if it is what kind of clause of probation is here. искаме да видим какъв край на благодатното време е тук. The Bible says he throws the censer to the earth. Тук се казва, че кадилницата се хвърля на So земята. it has to be something which is globally. Така че виждаме нещо глобално, което обхваща It цялата is земя. not just something small. Не е нещо единично, малко, Something globally. а нещо, което обхваща цялата Now, земя. in the Bible, В Библията we know that there were 4 kingdoms which were global kingdoms. знаем, че има 4 империи, които са глобални, обхващат цялата земя. Do you know? Знаете ли кои са? Okay, tell me. Кажете ми ги. Come on, Seventh-day Adventists. Давайте No. адвентисти, вие сте. First, who is first? Кое е първото? Babylon. Вавилон. And then second? Второ? Мидо Пърша. Yes. Мидо Персия. Гърция и Рим. Okay, Рим. Rome. Yes. And Rome, you know, it is pagan and papal Rome. Знаете, че Рим се дели на езически и на папски. You understand? But these 4 empires, Но тези 4 империи, they were global empires. те бяха глобални империи. Worldwide empires. Обхващаха света. Which, with other words, they controlled the whole earth. С други думи, те контролираха целия свят тогава. Let me give you an example. Да ви дам пример. Go to the book of Luke, Да отидем на Евангелието от Лука, chapter 2. 2 глава, Let's read verse 1. първи стих. This Bible is giving one empire there. Тук Библията описва една империя. А в онези дни излезе заповед от Цезаря Август да се извърши преброяване по цялата земя. Okay, so what do we see here? Какво виждаме тук? Caesar Augustus, who was he? Кой е Цезар Август? Yes, he was the emperor. Emperor, yes. Of which Император. emperor? На коя империя? На Рим. Roman Empire. На Римската Now, империя. the Bible says Библията казва, that this emperor че този император gives a law издал that закон all the earth all the world to be taxed. цялата земя да бъде обхваната, да се запише, да се преброи. You understand? Нали разбирате? You understand? The all earth to be taxed. Цялата земя да се обхване, да се Now I запише. have a question. Имам въпрос. Who give him this right? Кой му е дал това право? Of course, God allows this to happen. Разбира се, Бог го позволява това да се случи. But what allows him to make such a law? Но кое му позволява да издаде такъв закон? Yes, his power. Неговата власт. Да? And if he taxed all the world, Ако той преброи целия свят, what does it mean? What is his power? това какво означава за властта му? Каква е тя? Of the whole world. Всеобхватна, върху целия I свят. will give you an example. Ще ви дам пример. Let's say Да кажем, the president of Moldova че президентът на Молдова comes to Bulgaria дойде в and България says, I want to tax Bulgarian people. и каже, искам да преброя българския народ. Huh? Why you are smiling? Защо се усмихвате? Не може. Не може, защо? Защо? Why he cannot? He doesn't have power here. Тук няма власт, You няма understand? правомощия. But if the European Union wants to tax you, Но ако Европейския съюз иска да ни преброи,
And they have some power. Те вече имат някаква власт. You understand the issue? Нали разбирате проблема? Caesar Augustus Цезар Август has power of the whole world. има власт над целия свят That's why he tags the whole и world. затова го преброява. Now, this censer falls on the whole world Тази кадилница пада върху цялата земя. against an empire which controls the whole world. Срещу империя, която контролира целия свят. Now we want to know because there were 4 kingdoms. Искаме да разберем, защото тук виждаме 4 кралства, царства. You understand? Разбирате, We нали? want to know on which of these 4 world controlling powers this censer is falling. Искаме да видим върху кое от тези 4 царства пада кадилницата. You understand? Because then we know the starting point. Защото тогава ще разберем началото. Now the Bible is beautiful. Библията е красива. Give us even the small details. Дава ни дори малките детайли. In verse 3, В стих 3 the Bible says that there was an angel sitting in front of the altar. Библията казва, че има ангел, който стои пред олтара. And we know this is Jesus. Знаем, че това е Исус. This is the altar of censer, you know, with the thymium. Това е олтара, където се гори тамян. Where do we find this altar? Къде намираме този олтар? If you study the sanctuary, Ако изучаваме светилището, we know that sanctuary has different compartments. ще видим, че той има различни има 2 отделения. We have the courtyard. И виждаме, че има двор. When you enter inside, Когато влезем вътре, you find the altar of burnt offering. виждаме олтар за всеизгаряне, Then you see the lever, после умивалникът, and then you see this candlestick, после светилникът, the bread, хлябът, мястото на присъствените and here хлябове. is the altar of incense. И след това виждаме олтара на тамяна, на And here is the Ark of the Covenant. на тамяна, и вътре във второто отделение е ковчегът. So you have here 3 different compartments. Така че виждаме 3 основни части. Now these angels, in which of these compartments hits? Този ангел в коя от тези 3 части се намира? Here in this compartment. В светая, да. Yes? Във втората част. Yeah, because he stays here. Защото стои там. It means he is not in first and second and third. He stays here. Виждаме, че е във втората част. Now when this trumpet starts, Когато тръбата започва да звучи, it means Jesus is here. означава, че Исус е в първото отделение. Now I have a question. Имам един въпрос. You know that the sanctuary is separated in the world history. Знаем, че светилището е разделено в световната история. You understand? Нали така? When Jesus comes here. Кога in this Исус влиза в светая? Okay, no. When Jesus comes here. Кога първо Исус влиза в двора на светилището? When he dies on the cross. Когато умира на кръста. You understand? Нали така? Okay. Now Jesus dies on the cross. Исус умира на кръста. And then he is also, he is baptized. Той бива кръстен. And he was resurrected. Възкресен. That represents we all can die in Christ and be a new. И това представлява, това е за нас пример, че ние също умираме и се възраждаме в Now Христос. Jesus goes to heaven. Исус отива на небето. In which year? В коя година? 31. 31. 31. And where he goes? И къде отива? He goes in the holy place. Отива в светая. So now he is here in this compartment. Така че сега той е тук. So the trumpet starts И тръбата започва somewhere in between this period. някъде между тези два периода. You understand? Нали Now, разбирате? the next verse Следващият стих gives us also the conclusion when the trumpet speaks. ни дава и заключението кога тръбата when the trumpet stops. Yes. Кога тръбата спира да звучи. Let's read verse 5. Да прочетем стих 5. Yes. И ангелът взе кадилницата на пълния с огън от олтара и хвърли огъня на земята. И последваха гръмове и гласове, светкавици и трус. When he throws this out, Когато хвърля кадилницата, he says after this казва след това, followed последва... what? Какво последва? Voices, Гласове, гръмове, thundering, гласове, lightning, светкавици and earthquake. и 4 трус. things. 4 неща. You understand? Разбирате, нали? Now remember something very important. Запомнете нещо важно. Where is Jesus? Къде е Исус?
in the holy place, в светая, in front of the altar. пред ултара. He throws the censer, Хвърля кадилницата and the next event, и следващото събитие, it is the voices, the thundering, the Lightnings. lightning and the earthquake. това са гръмовете, гласовете, светкавиците и труса. Where in the Bible Къде в Библията we find these four events happening? намираме тези 4 събития да се случват? Don't go very far. Не се отдалечавайте много Go от just Откровение. several pages. Просто обърнете няколко страници In chapter 11, в глава 11. in chapter 11, Глава 11, let's read verse 19. стих 19. Where do we find these four things happening? Тук виждаме тези 4 неща. И Божият храм, който е на небето, се отвори и се видя в храма ковчегът на Божия завет. И настанаха светкавици и гласове, гръмове и земетръс и силен град. You understand? Разбирате, нали? Ясно е. The same four things. Същите 4 неща. But now where are they happening? Но къде се случват сега? Where is the Ark of the Covenant? Където е ковчега Because на he says, завета. I saw the Ark of the Covenant. Защото казва, аз видях ковчега на And завета. then I heard the lightning and so on. И после видях светкавици и така нататък. Where is this? Къде се намира това? Oh, in the most holy place. Това е в светая светих. You understand? Разбирате, нали? So when when the trumpet begins, Така че когато тръбата започва да звучи, Jesus is still here. Исус още е в светая. But when they finish, Но когато завършва да звучи, Jesus is already here. Исус вече е в светая светих. You understand? In chapter 8, В глава 8 God give us the detail of starting and ending point of the trumpet. Исус ни дава началото и край на звученето на тръбата. Why? Защо? So we don't make the false interpretation. За да не сбъркаме при тълкуването. You understand? He Разбирате, wants нали? us to give us the time Иска да ни даде времето, when it starts and when it finishes. когато започва и когато Now, свършва. when Jesus enters here, Кога Исус влиза в светая светих? in 1844. 1844. You understand? So it means Това означава, that these seven trumpets че тези 7 тръби is this territory, is this time е това време. from 31 От 31 година to 1844 до and then 1844 continue on the time when he is here. и после продължава във времето, когато той е там. Now we want to know the question, Искаме да научим отговора на въпроса. when these trumpets finish. Кога тръбата спира да звучи? You understand? Разбирате ли? Let's go to the Bible. Нека пак да видим Библията. We want to see again these four things. Искаме отново да видим тези 4 неща. Go to me Revelation chapter 16. Отваряме на 16 глава на Откровение. Revelation chapter 16. Yes, chapter 16. Глава 16. Let's read verse 1 so you get the picture. Ще прочетем стих 1. И чух от храма силен глас, който казваше на 7 ангела: идете и излейте на земята 7 чаши на Божия гняв. Okay, so here you find in this chapter 7 plagues. В тази глава са описани 7 язви. You understand? Разбирате, Let's нали? see how these 7 plagues are finished. Нека да видим как завършват тези 7 язви. Verse 21. Стих 21. И едър град, тежък около 1 талант, падаше от небето върху човеците и човеците похулиха Бога поради напастта на града. Sorry. Let's begin from verse 18. Ще започнем от 18 стих. И произлязоха светкавици и гласове. Let's read from 17, sorry. Окей, no problem. 17 стих. Тогава седмият ангел изля чашата си във въздуха. И от храма излезе силен глас от престола и каза: свърши се. It is done, okay? Свърши се. You remember? Запомнете това. Remember this. Спомнете си. When Jesus said, I just explained. Is there another time in the Bible where it's the same saying, it is done? Някъде на друго място срещали ли сте този израз свърши се? Yes, Jesus on the cross. Исус на кръста, You 31 understand? година. Jesus said it is done, and here also says it is done. И тук също се казва свърши се. Now what is done? Но какво се е свършило? Let's continue. Да продължим. И произлязоха светкавици и гласове и гръмове и стана силен трус, не бивало откакто съществуват човеци на земята, такъв трус толкова силен. А великият... Oh, enough. What do we find here? Какво намираме тук? We find also these four things. Намираме също тези 4 неща, But this fourth thing comes after the 7 plagues. но тези 4 неща идват чак в края на 7 язви, You след understand? 7 7 язви. plagues fall,
седемте язви падат and then you again see these things happening. и после виждаме пак тези 4 неща да се случват. And where is Jesus now? А къде е Исус сега? No. He is out of the holy place. Той е излязъл от светилището. Why it is so? Защо е така? Because when the seven plagues fall on earth, Защото когато падат седемте язви, Jesus is not anymore mediating for the people. Исус вече не се застъпва за хората. You can read this in chapter 15. Може да прочетете това в 15 глава, 15 in verses from verses 5 till 8. от стихове 5 до 8. When Jesus, the temple was full with smoke and nobody could enter. Там виждаме, че храмът се е изпълнил с дим и никой не може да влезе. Jesus is out of the temple. Исус се е излязъл от And храма. Michael stand up. Михаил се е изправил He went from this place. и е излязъл от това It място. is the time when he prepares with all his angels to come to visit us. По това време той се приготвя с всичките си ангели да дойде при нас. He is not anymore hearing the prayers Той вече не чува молитвите of the saints and на свети, of the people and trying to forgive them and this dealing. No, не на свети, но на хората, които се опитват да си изповядат греховете и да се the простят. holy should be holy and the wicked continue to be wicked. Казва се праведният да бъде занапред праведен и нечестивият занапред нечист. Jesus is not anymore mediating. Исус повече не се застъпва тук. So and this is the last time we find this thundering, lightning and earthquake. И това е последният път, когато намираме тези 4 неща. So it means that it is at the last of the seven plague. Така че това е в края на седемте язви. So it means Това означава, that the period of these seven trumpets, че периодът на тези 7 тръби, it is between 31 AD той е между 31 година след Христа and after 2014. и след края на 2014. No, not края. I don't know След when. 2014. You understand? Somewhere here. Някъде след това. We don't know Тук, when по това време. the plague will fall. Не знаем кога ще паднат язвите. But we live in the time now when it's a result of the trumpets. Но живеем във времето в резултата, когато се проявява резултата на седемте тръби. You got the point? Разбирате ли смисъла? The time is really running. I don't have. Времето бързо ни изтича. Yeah, let's go back to chapter 8. Да се върнем на 8 глава. So we here now I have a question. Сега имам един въпрос. Which of this empire, Коя от тези 4 империи, which were global empires, които са световни империи, lived in this period of time? е живяла в този период от време, е съществувала в този период от време? Yes, the Rome. Римската империя, да. Well, what was pagan Rome? Която е била езически Рим, And it comes a papal Rome, след това става папски, deadly wound, нанася се смъртоносната рана and then comes the papal Rome again. и после отново силата му се въздига. You understand? So we live today Така че днес живеем in the time of this last empire, във времето на тази последна империя, which is a worldwide empire. която е световна империя. And God is sending the trumpets against this empire. И Бог изпраща седемте тръби срещу тази империя. Because in year 31 Защото в 31 година, was a Babylon empire? това е Вавилонската империя ли е по това време? No, it was a Roman Не, empire. римската е. And it lasted for a while. И тя продължава доста известно You време. understand? Разбирате, нали? So the beginning of this trumpet Така че тези тръби is sounding against the Roman empire. зазвучават срещу Римската империя. Is it clear till now? Разбрахте ли всичко до сега? I'm sorry, I have to go a little bit quicker. Съжалявам, че трябва да обяснявам нещата по-бързо, Because I like everything to prove with the verses. защото по принцип обичам всичко да доказвам с стихове. And sometimes I have to skip several verses. И понякога се налага да пропускам някои But стихове. here we find the most important detail. Но тук откриваме най-важният детайл, That the trumpets че тръбите are in this period са в този период and the trumpets и те are falling on this nation. падат върху тази империя. This is very important. Това е много важно. In the Bible, В Библията, if you want to make a correct interpretation of the prophecy, ако искате да правите правилно тълкуване на you пророчеството, need to identify two things. трябва да идентифицирате две неща. If you don't identify them, Ако не ги идентифицирате, your prophecy is пророчеството ви going around.
ще се шляе, ще плува, няма да има стабилна основа. The first thing, Първото е, you have to identify the location. трябва да намерите мястото. Against whom this is coming? Срещу кого? Who is participating in this? Кой участва? And second one, И второто, you have to identify the time. трябва да определите времето. Is it clear? Разбирате, нали? First, Първо, location. мястото. Second, time. Второ, времето. We identify location Ние намерихме мястото and we identify the time. и идентифицирахме времето. Is it clear? Разбрахте, нали? Until now. Now, I don't know if I should start with the first trumpet. Не знам дали да започнем с първата тръба. We don't have too much time. Нямаме много време, No, but I would like to conclude with something very important. но искам да заключа с нещо важно, много важно. The previous time God used 7 trumpets Предишният път, когато Бог е използвал 7 тръби, was when? е било кога? При Ерихон, When the Jericho was destroyed. когато Ерихон е бил унищожен. What is Jericho? Какво представлява Ерихон? It is a border of Canaan. Той е бил граничен град на Ханаан. You understand? Разбирате, нали? When Jericho is destroyed, Когато Ерихон пада, the Israel people go into the promised land израелтяните влизат в обещаната земя, in Canaan. в Ханаан. You understand? Нали така? So in order to help the children of God, За да помогне на Божиите деца, the Israel, Израел, to come into the promised land, за да влезе в този народ в обещаната земя, God helped them to break this door with the 7 trumpets. Бог е помогнал да падне тази врата към Ханаан чрез 7-те тръби. Now, if you go to 1 Corinthians chapter 10, Ако отидем на 1 Коринтяни 10 глава, let's read. да го прочетем. 1 Коринтяни 10 глава. 1 Corinthians 1 Corinthians chapter 10. 10 глава. Let's read verse 1 Стих 1 and verse 2. и 2. Защото, братя, желая да знаете, че макар да са били бащите ни всички под облака и всички да са минали през морето, и в облака и в морето всички да са били кръстени в Моисей. Yes. About whom he is talking here, Paul? На кого говори тук? About whom? Yes. За кого говори Павел тук? За Израел. Да, Yes. за Израел. Now, look what he says in verse 11. Вижте какво казва тук в стих 11. А всичко това им се случи за пример и се написа за поука за нас, върху които са дошли последните времена. Are we living in the time of the end? Живеем ли във времето на края? Последните времена. Huh? Do we live? Живеем ли в тях? Yes, we live. Да. And everything happened with Israel И всичко, което се е случило с Израил, is an example for us today, е пример за нас днес, who living in the time of the end. които живеем във времето на The края. Israel was passing through the wilderness Израилевия народ е преминавал през пустинята and they want to enter in the promised land. и са искали да влязат в обещаната земя. You understand? Нали така? We today walking on this earth, Ние днес ходим по тази земя, you know, it's like in the desert, която е като пустиня, but we want to go to the heavenly Canaan. но искаме да отидем в небесния Ханаан. You understand? Нали така? And God wants to help us to go there. И Бог иска да ни помогне да отидем там. How He is going to help И us? как ще ни помогне? He's going to send 7 trumpets. Ще изпрати 7-те тръби. You will see in these chapters В тези глави ще видите, that the 7 trumpets, че 7-те тръби, it is God's help те са Божията помощ for God's people. за Божия народ. Because the Roman Empire, Защото Римската империя, which was the papal and pagan Rome, която е езическия, римския they и were папския Рим, persecuting God's church. те преследват Божията You църква. understand? Нали така? They were attacking God's church. Те атакуват Божията църква. And God doesn't want His church to be attacked. А Бог не иска неговата църква да бъде нападана. He wants to help it. Той иска да й помогне. So that's why He is attacking the attackers. И затова той напада нападателите, You understand? In разбирате, нали? order to stop the persecution. За да спре преследването. So that's why He used the trumpets to destroy the Roman Empire. И затова използва тръбите, за да унищожи Римската империя. We know how the Babylon was destroyed. Знаем как Вавилон е бил разрушен. Who destroyed Babylon? Кой го е разрушил? Унищожил? The Persians. We know how the Medo-Persia was destroyed. Знаем как е била унищожена Мидо-Персия. How? Как?
The The Greece. Greece. How was the Greece destroyed? А Гърция как е била разрушена, унищожена? The Roman Empire. Чрез Римската империя. How the Roman Empire was destroyed? А как е била разрушена Римската империя? The barbarians. The trumpets. С тръбите. Yes. С You тръбите. yes, you're right, the barbarians. Но си прав, да, с варварите. But God, these barbarians are included in the trumpets. Но тези варварски племена са включени в тръбите. God is using the trumpets Бог to използва тръбите, destroy the destroyers of God's за people да унищожи нападателите на неговата and църква. help the church to grow. И за да помогне на църквата си да расте. And because of those trumpets, И заради тези тръби, we are living today. ние сме живи днес. Because God stopped the persecution by them. Просто Бог е спрял преследването. And not just that, И не само това, you will see ще видите, that because of these trumpets, че поради тези тръби, it gave energy Той е дал сила. to our church. Това е дало сила на нашата църква. And we are going to study about this tomorrow. И това ще изучаваме утре вечер. I'm sorry for such a short presentation. Съжалявам, че толкова малко беше проповедта тази I вечер. was planning tonight to speak about the first and the second trumpet. Планирах тази вечер да говорим за първата и втората тръби. But I'm happy that we laid the foundation. Но съм доволен, че поставихме We основата. identified the location. Определихме And we местоположението identified the time. и времето. Tomorrow we are going to study. Утре ще изучаваме. We are going to put these 7 trumpets Ще поставим 7-те тръби in events в определени събития. and the time when it happened. В линията на времето, когато те са се случили. We are going to see when the first trumpet starts Ще видим кога започва първата тръба and when is finished. и кога свършва. We are going to see when the second trumpet starts. Ще видим кога започва втората тръба. So, in the past. В миналото. Всичко това са събития в миналото. In the past it was already. Тя вече е свършила. When the third trumpet starts Кога е започнала третата and when is finished. и кога е завършила. When the fourth, Кога е започнала четвъртата, the fifth, петата, the sixth, шестата. and today we are living in the time of the seventh trumpet. И днес ние живеем във времето на седмата тръба. We know the seventh trumpet is going to finish here. Знаем, че седмата тръба ще свърши в този момент. We are going to study when it starts Ще изучаваме кога започва and what is happening here. и какво се случва там. We are living today in the time of the seventh trumpet. Днес живеем в времето на седмата тръба. And we are going to see И ще видим how God uses this trumpet today как Бог използва тези тръби днес, in order to deliver God's church за да избави своята and църква in order to empower it. и за да й даде сила, The same as it was in all these events. както и било през всички тези събития. So tomorrow we wait for you to come Така че утре ви очаквам да дойдете and we are going to continue our study. и ще продължим нашето изучаване. My dear friend, Jesus is coming really soon. Скъпи приятели, Исус идва наистина скоро. The trumpet is about to stop. Седмата тръба скоро ще приключи. All the events under these trumpets already described in the Bible happened. И всички тези събития под тези 7 тръби вече са се случили. And we are living in the really graceful time. И ние живеем наистина в едно благодатно време. When the bridegroom is delaying. Когато младоженецът се бави. You know why Jesus is delaying? Знаете ли защо Исус се бави? He is waiting for the bones to wake up. Чака костите да се събудят. He don't want to close the door when the bones are still dry. Не иска да затвори вратите, когато костите са още сухи. So let's wake up Така че нека да се събудим and see what is happening. и да видим какво се случва. If you want, let's have a word of prayer. Ако искате, нека да се помолим. And we will kneel down and have Ще a word. коленичим. Our dear Heavenly Father, Скъпи небесни татко, we are so thankful, Lord, that you have brought us to this church. много сме ти благодарни, че си ни довел в тази църква. We are so thankful that you have showed us that we are living in the last days. Благодаря ти, че ни показваш, че живеем в последните дни And you are helping us with the trumpets. и ни помагаш с тръбите. You are trying to protect us Опитваш се да ни and защитиш to give us time in order to wake up and be the real living soldiers. и да ни дадеш време, за да се събудим и да станем истински твои войници. Help to realize this time. Помогни ни да осъзнаем това време Help to do something from our side и да направим нещо от наша страна, in order to be closer with you за да бъдем по-близо до теб and ready for your coming. и да се приготвим за твоето завръщане. In the name of Jesus we pray. Молим се в името на Исус. Amen.
Амин.